Здравейте, маняци! Това е един римски път. И тук отгоре има едно изворче, само да не е пресъхнал, и ще търсим пещера с багети. Ето багетата съм я взел. И ще търсим дали има пещера някъде около изворчето. Дерето е пресъхнало. Тук в близост има една римска крепост, която се е използвала даже по царско време. Ето камъните как се летят. Сега са били редени. Как се лечат камъните. Как са били редени по римския път. И сега ще пробваме с багетата, къде има пещери в близост. Къде има пещера? Най-близката пещера. В коя посока? На колко метра? 100? 150? Двеста метра? 250 метра? 300 метра. На около 300 метра в тази посока. Там горе се виждат, има скали. Ще отидем там горе. Се е запазил най-много римския път. Ето тук по-рано, като идвах, вървеше като водопадче. А там отгоре беше самия извор. Сега ще проверим дали още не е пресъхнал. Ето, направили са хубави пейки за пикник. Тук са си палили огън. А ето ги скалите. А изворчето беше ето от тук. Ето от тук бълбукаше вода. В момента е пресъхнал. И това в тая суша. Идеално хайдушко местенце. А на къде е изток? Запад? Север? Юг? Изток. Ето е как сама се върти. Запад. Север. Показвам ги посоките, защото в миналия клип смислих за една посока, показвах, питах за друга. Юг. А пещерата в коя посока е? На колко метра? 100? 200 метра, 150 метра, 200 метра, 150 метра, 160, 170 метра. Значи на 170 метра в тази посока. Ще търсим и хайдушки нишани, римски. По скалите дали са правили нещо. Това черното е пушък. Значи отдолу наистина има или тук са си палили огън. Тук най-вероятно са си палили огън. Да, ето го пушък. Това е черното. колко са високи. Самите скали. Ето горе как се е изцепило. Значи след някоя годинка това ще се откърши и ще падне тук долу. Идеално хайдушко място. Там са нападали камъни отгоре. Едва ли ще има някакви запазени надписи. Понеже скалата е пясъчник и се рони. Да пробваме пак накрай пещерата. Пещерата в коя посока е? На колко метра от мен? 50? 100? 130? 150 метра? Около 130-150 метра. Като някакво столче, примерно, може да се е ползвало. Това пак за коса го бодисвали. Нещо са се маркирали. Там горе е ципнатина. коя посока е пещерата. На колко метра? 100. 110. Около 110 метра още. Отгоре се отчупил голям камък. Сивкави скали, много странни. Все едно някой ги е бодисвал. Пак е синкава. Ето е каква е другата. А тук е, защо е синкава тази скала? Пишете в коментарите. Отгоре се личи някой е ровил. Сега ще се качим горе да видим. Тези камъни са били там. Някой ги е махал. Какво са търсили? Много хубаво скрито място. Недостъпно. Продължаваме по пътечката нагоре. Да видим къде ще отидем. Тук стигнах почти до върха. Ето я горе някаква борова гора. И тук има направено като око. Ето. Или не. И това. Не ми прилича на око. Там отгоре има ниска лище, да ги видим. И пак ще пуснем багетата. Видим какво ще покаже. Много са рони скалата и ако имало нещо написано или нарисувано, всичко е само нищо жило. Това е направено като стъпала. Ама има някакъв като отдушник. Сега ще видим. По-скоро не. Там горе като зазидано. Там нези камъни. Ето тези точно приличат като родени. В коя посока е пещерата. Значи трябва да се върнем. Някъде отдолу под мен. В коя посока е пещерата? На колко метра от мен? 50? 60? 70 метра? На 60-70 метра под мен някъде. Ето какъв е бъра надолу. Почти 90 градуса. Бих казал, че невъзможно да се качиш отдолу. Не можахме да продължим, защото е много голяма джунгла и няма минаване. На около 80 метра стигнахме. Просто няма минаване. Сега ще се върнем до изворчето. Да проверим там нещо друго, дали ме е интересно. С багетата. Ето тук са спалили огън. Това е от пушък. Много старо. То се личи. Тук отдолу са палили огъня. Кой се е крил, какво и що и хич не е ясно. Хайдути, турци, може и римляни, траки. А този надпис какво означава? Какво са рисували тук с тая синята боя? Пишете в коментарите, който знае. Ето и тук цялата скала е свинкава. Какво се получава това? Почти догоре. Ето и тук. Вау! Това може да заприлича на някаква глава. Но едва ли. Горе има някакви куки, сигурно катерачи са катерили. Ето ги. А това се е точно като столче. Това са съвременни надписи. Ето го е тук изворчето, дето и било. Тук беше изворчето. Точно те тук течеше вода. Ето и дупката. От ето къде. И отиваше така надолу. И към дерето. Това е римския път, който продължава нагоре. И там долу в ниското вареше едно друго дере, което и то присъхна. Туристики. Идеално местенце за пикник. Къде е най-близката тракийска крепост? На другия бер. Да. Този бър срещу мен. Тя е използвана ли е от римляните? От царско време? Да. Така. А сега ще ви покажа как ще ми отговаря за да и не. За да не ме питате странни въпроси. Как ще ми отговаряш за отговор да? За отговор не. Отговор да. Така, тази крепост отсреща. Използвана ли е по царско време? Да. Има ли тайно подземие? Има. Значи направим друго видео за тази крепост отсреща и ще търсим тайното подземие. А може ли да се влезе в него? Не може. Зазидано ли е? Да, зазидано е. А отдолу покрай дерето не може ли да се влезе? Има ли отворен вход за подземието? Няма. Има ли скрити богатства вътре в това подземие? Има. А от царско време ползвана ли? Тази крепост отсреща. От царите. По царско време дали е използвана тази крепост? Да. А колко е голяма? От край до край. Ето, изобщо не я мърдам. Бая голяма крепост е. Така може да се стоим половин час и тя ще се показва това, защото това съм я питал последно. Има ли някакви останки като сгради? Всичко ли е разрушено? Да. някакви основи на сгради. Има. Които да се личат. И до днес има. Изследвана ли е от археолози? От иманяри? Намерили ли са нещо? Някакво съкровище, намерили ли са иманярите? Не са. Всичко ли се стои там, както и последно било по царско време? Като имани. Да. А къде им било гробището? В коя посока? Под крепостта ли? Да. Пак да пробваме. Изток. На къде е изток? Запад. Север. Юг. Изток. Запад. Север. Юг. А да пробваме. Да питаме. На Васил Левски гроба. В коя посока е? Васил Иванов Кунчев. Васил Левски, така наречения. На колко километра от мен? 100. 200 км. 300 км. 320 км. На 320 км от мен. Това се пада някъде в Румъния. Значи, изток. Запад. Не, на запад. Това е посока към София някъде. Посока София ли? Плевен. Посока Плевен. А на колко метра от Плевен е? 100. На 120 км. На 120 км някъде от Плевен. Това някой друг път ще го търсим. В следващото видео ще ви покажа тази крепост, която е отсреща. Видим какво е останало от нея. Тайния вход няма да го търсим, защото не е откриваем. А може ли да го намерим тайния вход за подземието на тази крепост? В коя посока е? Вдолу под крепостта ли? Да. Абонирайте се, маняци, за канала ми. Харесайте видеото, споделяйте го в социалните мрежи, ако искате. Хайде, чао!